18-та поред среща на Клуб Здраве към регионална библиотека Любен Каравелов ще се проведе утре. Гости в нашото студио са Ирена Линкова от регионалната библиотека и Филип Хайвазян. Здравейте! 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 От името на библиотеката искам да благодаря на господин Филип Хайвазян, че се съгласи от една дума да бъде гост и сам предложи толкова интересна тема за нашата среща. Най-интересното за него е, че всичко, което той предлага и в сайта си и ще предложи и в лекцията, е лично изпробвано, преживяно от него, от неговите сподвижници, с които работи, от неговите приятели. Той има много широк кръг приятели, които се надявам да дойдат на нашата среща. Ще става въпрос за здравословен живот, за здравословно хранене, за здравословно дишане, за активност житейска, за медитация и може да има и други тайни, но да дадем думата на господин Хайвазян. Здравейте още веднъж. Благодаря ви за топлите думи и доброто представяне, което ми направихте. Аз преди да пристъпя към това, за което ще си говорим и ще се случва утре вечер, искам да кажа, че ви се прекланям пред тази последователност и постоянство, с което вие сте направили 18 срещи. Това е една много добра и традиция и практика, която имате, за което ви поздравявам, защото в днешно време обикновено хората сме свикнали по-бързо да се оплакваме от каквото и да е било. И ако трябва така да продължим в същия позитивен тон, нещо, което утре вечер ще се случи, отговорно заявявам, ще е много повече от една обикновена лекция, защото освен, че ще си говорим, ние ще правим много неща, ще правим основно, ще си играем като деца. Защото децата са най-добрият пример, на който ние може да подражаваме. Те са много непосредствени. И именно всичките тези спирачки, които ние в нашия живот си налагаме, ни пречат да бъдем по-хармонични, по-енергични, по-стройни, за което всички се мечтаем, но се отдава на малко хора. И тази причинно-следствена връзка, която съществува в нашия живот, ние понякога подозираме, друг път не, знаем или предполагаме, но защо не се случва? Ето за това ще си говорим утре вечер. Наистина ще си говорим, разбира се, но освен ще си говорим, ще правим най-различни неща. Така, най-грубо казано, ще си играем най-леко, но освен това дори ще направим и първа стъпка в медитирането, ако има желаещи. Достатъчно, т.е. според вече хората, които дойдат, затова се обръщам към слушателите на радиото, нека заповядат и ще останат приятно изненадани от това, което могат да получат, защото всички, които дойдат, ще получат по нещо, това, което могат да получат като ползи за себе си, които могат да започнат да ги използват още от този момент, в който ги получите. Така всеки ден. Има един принцип: днес по-добре вчера, а утре по-добре от днес, и да се чувстваме все по-добре. Така че, ако може някакво мото на Клуб Здраве да има, това е все по-добре, и чрез това, което Филип Хайвазян ще ни даде като знание и практика, всяка една такава стъпка ще бъде към все по-добре за нашето здраве. Аз мисля, че това беше чудесен финал на нашия разговор и нека още веднъж да кажем за всички, които се интересуват от темите за здравословното хранене и въобще от здравословния начин на живот. Утре, вторник, от 18 часа в регионална библиотека Любен Каравелов ще се проведе поредната 18-та среща на Клуб Здраве. Заповядайте! Заповядайте и ще останете очаровани и доволни. Убеден съм.